Здравейте, тук с мене е Раймелек днес и Гръм. И днес ще снимаме на Happy Wheels. И здравейте хора, аз казвам Раймелек и днес снимаме с молнията. Ами, не знам, що малко ми лаги, ама ще свикнете хора. Лаги! Както виждате, аз мога да играя Майнкрафт, но не мога да държа камерата, тъй като снимам. Да, след. Хора, вижте какъв уникален лак. Това ще го има в YouTube, да знаете. Па знаете, нали го гледат точно в YouTube? Ще с мангал. Бензин. Оф, чакай да направя тъмен фона. Сега говори нещо, като го оправя всичко тук. Ок. Надявам се да сте гледали онзи клип, който качихме. Вчера качих още един просташки клип в YouTube. Хора, съжалявайте, няма играем Happy Wheels. Ще играем Агарио. Мъка човек. Защото ми лагва много Happy Wheels. О, сега Google не ми лагва! Хора, такъв лаг виждали ли сте? Освен от телефон да почнем да снимаме малко Агарио, от телефон да почнем, ама ти няма да го виждаш. Чакай, почнем тук. Агарио. Надявам се да ме виждате. Как така те виждаме, бе? Не бе, публиката да ме вижда. Как е направената компютъра, бе? Агарио, след 3. Виждате ли сте? Окей. Чакай, никнейм... Може да не се чувам добре хора, ама... Сори. Леко ти закъсва гласа сам. Нищо. Това не закъсва поне. Молнията. Молнията. Плей. Добре. Плей, пум! Добре, Чакай да не разваля клипа. Сега отиваме да играем... Агарио. Вземи овцата. Овцата го ни, бе. В Майнкрафт, бе. Овца, аз тук не, в момента не снимам на Майнкрафт, ако не се забелязва. Аз снимам. О, не, ама фъга, аз спирам споделянето, ти сподели, аз ще снимам как играеш ти. Ама фъга хора. Сега спирам споделянето и Раймелек ще сподели екрана. Фъга хора, как дигна гласа, за да виждате проклятото нещо? Чакайте за минутка хора. За малко ще стопирам клипа. Стопирах клипа за малко човек. Просто не може да се търпи. Сега се връщам, само да взема другия стой. Аз нямам още. Да. Тук съм. Айде, подплачвай споделяне. Как се вижда идеално, човек? Ми направи споделяне. Ще го направя. Стой. Ох, чу хора, много лаги, съжалявам за това. Него ще бил човек, който има ударвата да се телепортира навсякъде.
Чакай, че някой ме звъни по скайпа. Аз съм знака и тук с тебе. Този път си. О, знака иди до ти играят на Майнкрафт. Така ли беше? И ми споделиха. Какво ще играем? Ами... Доминелис. Ще играем Домини. Здрасти, знак. Мой да влеем ванта. Знак! Карат ли? Знака не ме чува нещо. Абе, тук си бе. Видяхте ли? Парти, работи. Абе, зарежу овцете, бе, искам ги. О, не, помощ. Фак, знака не ме чува. Нещо има проблем, знака иди до ти не ме чуват. Аз не гледам. И снимат клипите в момента. You are 4 in 4. Аз съм 3 in 3. Дали ще напусне валата? Кой е гледам човек? Това е целта, collect emeralds to get 300 points. Може да сме първо тренджа, най-къв ще аз съм много ясно, че аз съм в 4. Трябва след това. Чай тук да съм аз. Добре, хора, човек, знам, че има клип. Знам, че те снимат клип и ти не си в дискусията, както и аз. Но карай, знам, че си голям мъжец. Ще видиш, че кой е голям мъжец. Аре, сега на камерата ще покажа. Сега тук на камерата, ама ти няма го видиш, защото на камера... Ще покажа на камерата скайпа на знака. Да видим дали съм мъжец. Виж, бя геймър, бе гей. Да му звънна ли? Да, звънвай му. О, той ще сменил снимката. Сега тихо, хора, си говорим с Black Gamer. Ехо, не ми вдига. Да. Я ти му звънни, на мен няма да не вдигне скоро. Ти му звънни. О, Black Gamer! Звънни му по скайпа. Чакай, казвам му, че снимам. Боби! Боже! Барба! Не, я ми затвори. Аз ли? Да, за малко ще спрем клипа. Добре. Не знам кога ще ми звънне. Май няма вдигнат скоро. Значи да продължаваме да снимаме на Гарио. Гром! Ела. Снимаме на Гарио, идвай. Идвай, Гром! Гром, веднага ни трябваш. Хайде бе, Гром. Гром, ще дойдеш ли? Гром. Гром, бързо! Изпускам камерата, Гром. Айде, че не мога да играя и да снимам. Гром, ти можеш да снимаш нормално? Да. По-далече се снима, Гром. Аз съм мънята. What the fuck? Holy shit, хора! Епик. Това е епик. OMG.
всички ме гонят мене и мълнията да ме изядат. Защото съм много известен. И всички искат да ме изядат. Вижте ме къв съм дебелан. Килата бързо растат, хора. Пип! Холи пип! Мага пип! Знаете какво следва? What the hell? Holy shit! Happy Wheels. Сега ще хора ще пусакаме Happy Wheels. Чувай. Ще ми микрофончето. О, коста. Ето ми е ръката. Аз съм Спайдермен. Хора, докато заредих Happy Wheels, аз загледах се горе в този луд човечец. Не ти яде бурито. Вкусно, бургера не. Базикам се. Вижте, карам го да яде буритото. Той пък го изяда. Хора, дано си ви се чува добре на клипа. Айде с дядката да се мъчиме. Holy shit! Какво това бе? OMG! О, мага, това дядо си сецна. Аз съм барели. Да, дядото е барлина. What the fuck? Това дядо е каратист! Аз съм каратист. Не да има пипа. Бе! Какво пипа има? Колело. Метеорит! Хора! Това не е за спускане. Гориме метеорит, хора. Къде ли ще падне? Дали ще ми сплеска дрон? Кой ме стрелява? Holy shit! Вижте къде оцелиха детето ми. В интимната област. Епик провал. Best fail ever. Хора, гледайте още повече Best fail ever. Чакай, искам да видя дали си ще го смая. Ай! Не искам да разбера вече! Моля да. Дай да спробвам. Хора, и Гръм, ако ви притеснява с тия въпроси, да ви кажа, че само аз, когато ви кажа, ще ви дам да играе. What хора. Това ако не го стане на глупина. Пип, съжалявам. За израза. Чакай да не се засили камък, хора. Защото видяхте как скочи. Първия път ми беше най-добре, нали? Ооо, къде ми го забучиха? Без това лавър! Не! Уин! Синя ти ме спаси дупето. Сине! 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 Вече ми трябва сине. Хора, спрете ми бучите главата. Мана ме боли, аз съм чувствителен. Вижте какво рокерче ме направиха. Каква та богомолка, хора? Някой, ако ми кажеш, ще се радвам много. В коментарите напишете какво е това говно тук при мен. Защото ми откъсна кръкът.